Моладамус таза. Сега продължаваме и влизаме в рестората. Един час имаме разходката. Моля да обличай, не ми ще ми търсят после лекарство за загряване. Обличай, тя малка да мастита. Приятно изживяване, спресвай тук. Ау! Няма да влизам. Хайде. Сега сме в Маджара, туризъм. Аз съм екскурзовод. Елате хубаво напред, попълнете празните места, ще ме чувате по-добре. Ами, мисля, че вече всички сме на лице. Колежката затворила вратата да не бягате. Може да започваме. Христос Воскресе! Воистина възкресе! Да ви е добър ден на всички. И официално вече добре дошли в Дяволското гърло. Нека ви се представя, се казвам Юрий. Като ваш екскурзовод, така преди да продължим напред, искам да ви разкажа какво ви предстои да видите, през какво преминаваме заедно. Сега с колегите винаги обичаме да започнем от самото начало, че тук-що отвън на паркинга всички ние се намирахме в най-високата, най-изразената точка на Триградското ждрело. Споделям ви го, защото често хората идват на касата и ни питат къде е ждрелото, какво е ждрело, има ли работно време, даже са ни питали какви ли нещо да ти. Всеки път споделяме, че ждрелото е каньона, по който вие сега пътувахте. 7 км започва по-надолу, за да стигнете до тук самото то. Тези две скали отвън са неговата най-изразена част. 305 метра е висока съседната скала от среща, 205 метра имаме над нас в момента като масив. Първата част от прехода ни в пещерата днес, именно този изкуствено прокопан тунел, дължината му е 150 метра. Интересно, тук и може да забележите по бетонните пътънца отстрани. Прокопан е почти изцяло на ръка от 1970 до 1972.